Понякога имаме и такива проблеми. Тези проблеми са сравнително дребни, но могат да ни усложнят работата доста. В случая, когато този болт се скъса и не иска да се отбие, когато имаме корозия от алумина към метала, тъй като имаме два разнородни материала, нещата са много по-сериозно, отколкото когато имаме раздял към метал, алуминий към алуминий. В случая тук може би ще имаме късмет, тъй като имаме достатъчно голяма повърхност извън корпуса, в която може да захванем и да напънем болта. Ето го парчето на скъсания болт. По този начин се позиционира корпуса. За да може след това да съберем рейката, трябва всеки един крепежен елемент да бъде възстановен. Мисля, че вече няма нужда да нагряваме. Тук в случая бавно и лекичко отбиваме парчето, което е. Някой може би ще каже, че при това нагряване променяме структурата на алумина. В случай нямаме такова нагряване като температура. Нагряването като интервал от време е между минута и половина да сме го нагрявали. Горната част на повърхността, стената на крепежния елемент е тънка, което означава, че с малко нагряване ние имаме отхлабване на стената достатъчно, за да може болта да тръгне. В случая ето го и проблемното парче. Един най-обикновен 6 мм болт. В това парче може да се създаде доста големи проблеми. Имали сме случаи на този тип кормилна рейка от 8 болта да имаме 7 болта скъсани. Тогава вече играчката, за да ги извадиме така, че да не нарушаваме отвори и резбата, е доста голяма. Имаме и случаи, които заради скъсани болтове бракуваме целия корпус. В случая тук имаме успешно изваден болт и може да преминем нататък към ремонта на рейката.